Батънте, каскадьорче, заснел съм го. Това го заснех и то много хубаво. Не. Тук много тесно е. Да, браво. Чакай. Чакай. Ама чакай го изключим. Той се дига, той се държи на него. Ние го държиме, не бойко. Ама фани го за дръжката. Тук е много тесно, бе. Добре. Дърпай. Чакай го изключим. Колко често ти е бендикс? Айде дърпай. Да, бе, какво дърпаш? Дай го. Да, бе, той е изключен. Какво викаш, бендикса? Излизаш и на завоя, не му. Ти го качиш 200, бе, брат. Давай! Абе, ненормален джипех, бе. Коректно, удобно.